При почти половината от хората над 25 години се наблюдава хипертония, а 50% от случаите на миокарден инфаркт, мозъчен инсулт и развитие на сърдечно-съдова болест са обусловени от повишеното кръвно налягане. Повечето хора с хипертония не се лекуват, защото не знаят, че имат проблем, показват скрининговите проучвания. Голяма част от пациентите са недиагностицирани поради това, че нямат обективна симптоматика. Тоест, артериалното налягане се повишава бавно, пациента се адаптира и в едни 150-180 систол на артериално налягане те нямат никакви оплаквания, което обаче води до много осложнения. Затова редно е да бъдем внимателни и така съблюдателни в контрола на артериалното налягане, но не и фиксирани в него, разбира се, защото фиксирането в една такава непрекъснато измерване ежеминутно, ежечасно, неколкократно дневно, води до така грешки в повечето случаи. Повишаване на артериалното налягане предизвикват злоупотребата с алкохол, над норменото тегло и диабетът. Проблем е липсата на достатъчна физическа активност. Повече от 180 хиляди сред подрастващите българи имат наднормено тегло. Това са потенциални кандидати за хипертония. Затова лекарите се стремят да насочат вниманието на младите към промяна в начина на живот. Като по-рано направят промените в начина на живот и намалят рисковите фактори, т.е. намалят тютюнопушенето, вредните храни, алкохол, стреса, който е ежедневно навсякъде, контролират начина, по който се хранят, т.е. да бъде малко по-балансиран и по-здравословен, това би дало години отсрочване във времето, задължително повишаване на физическата активност, би дало във времето отсрочване на артериалната хипертония и дебюта на сърдечно-съдовото заболяване. Изследванията показват и увеличаване на процента на регистрирани пациенти с предсърдно мъждене. Това е най-честата аритмия вследствие на високо кръвно налягане, което повишава риска от мозъчен инсулт. Всяка аритмия, която бъде засечена, трябва да бъде уточнена и изяснена каква е нейната етиология, каква е нейната точна, какъв е точният нейният вид и да бъде профилактирана по правилния начин, за да можем да намалим мозъчно-съдовите осложнения и мозъчно-съдовите заболявания, което е изключително важно. Затова не подценявайте, когато видите сърчице мигащо на апарата за кръв. През последните две години се наблюдава и по-лош контрол на артериалното налягане сред хората, които знаят, че имат хипертония и приемат медикаменти. В същото време преболедувалите COVID-19 са с повишен риск от сърдечно-съдови инциденти. Пациентите преболедували COVID-19 имат една тенденция към завишаване на стойностите на кръвното налягане, които са на фона на обичайното състояние. При продължаващи заболявания COVID завишава и влошава контрола. Тоест след преболедуван COVID се отчитат едни по-високи стойности и един повишен ръст на сърдечно-съдови заболявания като цяло, инфаркти, инсулти. Повишеното кръвно налягане е част от последиците при дългия COVID, а препоръката е за вакцинация при хората, които все още не са се вакцинирали.